камерата е там. Много от жените предпочитат превръзки, които хем да наличат. Здравейте, хора! Аз съм вашия любим влогър Флора. Кринч, кринч, кринч! Както знаете, а ако не знаете... Утратънките дамски превръзки. Fucking Флора! Се предлагат във вариант с купринено покритие. Аз исках да получа повече абонати и затова дойдох в този канал. Гледам в Social Blade, го следя и гледам, че доста добре се развива напоследък. И си викам, защо да не опитам и аз. Днешното видео... Също стави твой канал, ти говори, няма да го превзема. Ти вече го превзема, давай. В днешното видео ще си четем предположенията един за друг. Тя ще чете тези неща, които вие сте предполагали за мен от в моя инстаграм. Аз ще чета от нейния инстаграм какво сте предполагали за нея, да, че е тъпа, че е смотана, че не става, че не струва. Все хубави неща. Между другото имам толкова зли инстаграм последователи, това е отвратително. Заключението, до което стигнахме след като пуснахме тези сторията, в които ви помолихме да пускате предположения за нас, беше, че вие не правите разлика между предположение и предложение. Затова половината неща са предложения за видеа. Благодарим ви, ще ги използваме някога, но сега ще се концентрираме върху предположенията. Първият човек, който е предположил нещо за теб, един така много готин изглежда, че си курва. О, курва! Не съм. Благодаря за милите думи, но не съм. Наистина в Англия, освен с овце, няма с кого, така че просто не съм. Fucking Флора! Има агънце, агънце, агънце. Fucking Флора! Има агънце, бяло като... Утратънки дамски превръзки. Първият човек смята, че не пиеш алкохол. С граница и мярка винаги са нещата, но алкохол е хубаво да се пива, все пак една лъжица водка на ден. Държи какво? Доктора да лечат мен. Тръщи 50 мл водчица на ден, държи доктора да лечат мен. Следващото предположение за теб, че си русалка. Това е тайната ми, която не исках да се разкрива. Всъщност аз съм Клео. Не лъжи, всички знаят, че си дебелата Шарлот. Шарва, преродена, направих си липосукция на лицето, защото всички ми се подиграха, че приличам на тюлен. Хората дали помнят коя е Шарлот? Ти знаеш, че моя бабка била русалка. Почему утаивала от меня? Най-якият ютубър, много си готин. Това е предположение? Първи пранк на майка ти. Това е предложение, това не е предположение. Да пранкнеш майка ти. Това е пред... Че си пробвал наркотици. Изкарах без амфети цели 2 седмици. Може и да не ви струва много, но за състоянието, в което бях, си беше направил подвиг. Ами, трябва. Хора, не, това не е наркотик, освен това аз съм чист. Кокаина ли? Не е наркотик. Не, той е наркотик, но аз не съм го пробвал. Защо да пробвам наркотици? Аз си живея много добър живот и без тях. Да, don't do drugs, kids. Смисъл, вижте тя. Така ще станете деца, като нея. Предполагам, че си асоциална в Англия. Да, вярно е. В Англия само си седя в стаята 90% от времето и... След като свърши сесията, направо се размазах. Седя си постоянно в стаята, излизам само за вечеря, като последните седмици там вече не излизам и за вечеря, поръчвам си храна просто. Ти и майка ти ще пеете ретро песни в дует. Това предположение? Да. Това предположение? Да, предположение. Къде ще ги пеем те ретро песни в дует? Давай, Боби, водиме в някоя квартална кръчма! И поръчва! Ти за мене! Заради мен! Живо! Кринч, кринч, кринч! Дано да го обработиш добре, защото ако участвам в видео, което не е забавно и няма обработка, хората ще рухне мита за фур. Хората за сега мислят, че съм забавна. Надявам се. Предполагам, че си ляв храст. Или поне се надявам. Що си ход? Не, защото съм десен храст. Какво значи? Много десен храст. Какво значи ляв храст? Наистина ли трябва да обяснявам? Да. Аз нямам никой идея какво значи ляв храст. Че играя в другия отбор. Това какво значи? Че съм... You know? Какво? Не спейка, what the... Аз съм много десен храст и политически, и сексуално, винаги вдясно. Предполагам, че пиеш млекце преди да си легнеш като едно малко бебенце. Какво е това? Отговори, пиеш ли млекце? Се легнеш като едно малко бебенце. А, млекце ли пиеш? Я дай малко да го пробвам, аз само легичко да си близна. Кринч, кринч, кринч. Да, пия млекце като едно малко бебенце. Предполагам, че си се ебала страшно много пъти.
това. Много нормален брой пъчетъци. В Англия с кого? С овцете. Няма как да извадя точната бройка. Плюс това не съм говорила с специалните хора, не мога, трябва да запазя конфиденциалността на цялата група. Те нали са овце? Какво ги бърка? Обичаш да ходиш с дълга коса. И аз обичам да съм с дълга коса. Какво значи това? Това е предположението ти. Обичаш да ходиш с дълга коса, защото и Георги Тодоров също обича да ходи с дълга коса. Ами, аз не може двамата заедно да си ходите с дълга коса. Аз не съм имал дълга коса. Предполагам, че си е бас идиота. Явно са го разкрили, да, за съжаление. Ами, то не е голямо предположение. Всеки, който ми е гледал видеята, го знае. Да, това е по-скоро самата чиста истина. Не е вярно, не е вярно, не е вярно. Лъжа. Колко фалшива реакция. Лъжа. Тук може да сложиш лъжа една преслава. Лъжа е. Не, между другото... Всъщност съм умна, знам, че не си личи от видеята. Само по празница. Не, по принцип съм си умна. Просто ме мързи да правя каквото и да е. Какво се стана на този профи? Мини ми удобно. Предполагам, че сте един много лъчезарен човек, който обожава живота и свободата. Е, това е много хубаво, така е. Така е. Благодаря ти. От Слави? Не този Слави. Не Трифонов, не от Дъклашърс. Предполагам, че си обратна. Защо това за втори път го получавам? Ляв храст, обратно. Колко пъти да обясня? Аз съм десен храст. Много, много дясно. Крайно дясно. Не фашизъм, но крайно дясно. Значи това сигурно е същата жена. Не, не. С друг някаква, профил. Някаква лизра. А между другото, нищо против обратните нямам. Искам само да... Предполагам, че пушиш цигари. Не, не. Не, не е готино да пушиш. Изобщо, пък камо ли и на тази възраст? Цигарите са много лошо нещо. You love getting that dick, am I right? Ох, господи! Защо всички се интересуват от моя сексуален живот? Искат да задоволяват жена. Жена, която лесно свършва, жена, която лесно се отпуска, жена, която вика, прави луд секс, тя в него създава усещане, аз ставам, аз съм готин мъж. Виж, вече констатирахме, че не си обратна, значи. Да, сега много зависи какво ще отговоря, защото сега другите от другия отбор само чакат да кажат, че не обичаме. Така, ако сте от леви отбор, да, много обичам. Ако сте от какво обичаш? Понякога се доверяваш на хората твърде лесно. Както се доверих на нея? В момента съм в дома и... В той ми пише от 2 месеца, ме турмози, харасва ме. Тук така... Харасвам те! Харасмънт! Да! Наистина лесно се доверявам. Погледнете, сега съм тук в този голям апартамент, където живее тя на върха на някаква кула, заключена. На БСП кула. Няма светлина, няма нищо. В момента използваме единственото прозорче, светлина, да снимаме видео и после тя сигурно ще ме изнасили някъде в някой шкаф. Нямам желание, честно казвам. Да, бе. Добре, значи потвърждаваш тезата на... Левите хора, ли? Предполагам, че момчетата ги въртиш на малкия си пръст, like a boss bitch. Добре, всички въпроси ли хората, предположения на хората са такива неща? Ами те поведете ли са такива или са много мила, умна и забавна. Скромна, красива, умна и забавна. Как хора ти ги чете да чечеш его, това е мона. Да, и козите, и овцете, и момчетата са всички се справя много добре. Най-вече с първите две. Ако някой желае да провери лично, папалам, папалам, руски директор, двете стъм. Че смели сте гаджета, че си отличник и че имаш много приятели. Да. Всички ли? Душата на компанията, да. Брат, респектираш ме и да си... И да... Какво? И да искам да те заговоря на живо, ще получа аритмия. Можеш ли да получиш аритмия от... Аритмия, това не е ли на кръвта някаква? Хората... Не, това е... Не, това е на кръвта. Е хубаво, да, ама до сърцето да почва да бие антиритмично. Това значи не, аритмия. Не, антиритмия! Аритмия, да! В Англия карат от лявата страна, имат ляво движение и затова всички хора мислят, че съм обратна и че съм ляв храст. Има лойка. Ама колко съм сладка. Предлагам ти брак. Такива неща. Как изглежда? Колко милиона има банковата сметка? Too much cancer, се казва. Не знам. Остави си банковата сметка долу и можеш да преговаряш. Подкрепяш LGBTQ. Еми, все пак имам приятелка такава, няма как да... Аре, не знам, че ми излезе име сега. Като в турските
сериали. Почампай. Да, дайте палец нагоре. Фудпанда шоу. Абонирайте се за канала ми. Абонирайте се за моя канал също така. Ударете камбаната, бийте я докато не посине. Ритайте я, ударайте я, разсилайте ни камбаните, за да получавате известия всеки или... път, когато Флора качи видео, което се случва един път на Велик ден. Да. Или, ако искате, последвайте моя подход. Ако видеото ви е харесало, естествено, че се абонирате, защото това е логично. Също така, ще ме последвате и в Инстаграм. И мен ще последвате в Инстаграм, и нея ще последвате в Инстаграм.